Номер 11. Рапаните. Този вид хищен морски охлюв се разпространява в Черно море през 60-те години на 20 век. Това става чрез баластните води на корабите, акостиращи в нашето пристанище. До тогава той е обитавал само Японско море. 3-4 десетилетия от рапаните са се използвали само черупките за сувенирната индустрия. Най-широкото им разпространение е било като пепелници. Вече споменатите варненски гларуси печелеха сърцата на чешки и полски летовнички с изтъркани върху камък медальони от ръковини на рапани. В края на 20 век до България достигат и кулинарни рецепти от рапани. Те бързо стават обект на промишлен улов и търговски експорт. Основен е износът за Япония, където те са деликатес. Така, по ирония на съдбата, след половин век рапаните се завръщат там, откъдето са дошли. Този път под формата на полуфабрикати за хранително-вкусовата промишленост. Открийте рапана, увековечен от камък като детайл на скулптурна композиция на двама рибари. Жокер. Скулптурата се намира на място, където преди 40 години е било море. Може също да кандидатствате и със снимка на възможно най-кичозен сувенир от рапан или авторска кулинарна рецепта. Успех!